Нов иновативен модел за сигурност на децата в училищата предлагат в Пловдив още от началото на учебната година. Наред с полицията, през цялата учебна година и охранителни компании ще разположат своите патрули до общинските училища. Те ще следят за продажбата на райски газ, наркотични вещества и за вандалски прояви, като частните охранители ще извършват при необходимост и граждански арести до пристигането на полицията. Още обаче за това ще си говорим сега с Благой Бекриев. Благо, здравей! Добро утро от Пловдив. 55 000 са учениците във втория по големина град, които днес ще прекрачат прага на училището. А 3300 са децата, които за първи път днес ще влязат в класните стаи. Около всичките 52 училища на територията на града от рано тази сутрин има засилено полицейско присъствие. Както можете да видите и тук в момента пред училището, което се намираме, също има полицейско присъствие. То обаче няма да е само за днешния ден. Такова полицейско присъствие ще има през цялата учебна година, защото местната власт въвежда иновативен модел за сигурност. Какъв е той и как ще функционира? Това питаме началника на Общинска полиция, главен инспектор Тодор Боюклийски. Здравейте! Здравейте, добро утро! Модела, който ще се наложи в учебната 23-24 година, е на база инициатива от частите охранителни формирования, които осъществяват дейност на територията на община Пловдив. А именно инициативата беше да подпомогнат до някъде дейността на областта дирекция на МВР при опазване живота, здравето и при отвратяване престъпни прояви и нарушение на обществен ред около времето на учебните заведения. По повод тази инициатива бяха проведени няколко срещи в община Пловдив, въз основа на които кмета на общината господин Здравко Димитров издаде заповед за създаване на организация за взаимодействие с частните охранителни фирми, като са привлечени някои от водещи охранителни фирми, които осъществяват дейност на територията, както общинска охрана, общинска полиция и съответно районните управления. Тоест, служителите от частните охранителни компании ще подпомагат вашата дейност. Да, точно така. Техни автомобили ще бъдат разположени близо до сградите на училищата. Точно така. Техни автомобили, които осъществяват патрулна дейност на територията, ще бъдат в близост паркирани до учебните заведения. Основната цел на това взаимодействие, частните охранителни фирми и съответно охранителите да подават своевременна информация, ако установят данни за извършено престъпление, нарушение на обществен ред или някакво грубо нарушение на закона за движение по пътищата. Кои ще са основните направления, по които ще работите заедно с частните охранители? Основното направление са предотвратяване на извършване на вандалски прояви, нарушение на закона за движение, груби нарушения на закона за движение по пътищата, разпространение на наркотични вещества и всякакъв друг вид деяния, които са нетърпими за обществото. Това, за което ще следите, е разпространението на така наречения райски газ. Нещо, което се оказа доста популярно и модерно сред подрастващите в момента. Разпространението на райския газ така наистина напоследък стана доста популярно. Проблема възниква от недобрата регламентация по отношение на употребата, законова регламентация на предвид употребата, продажбата. Единственото към настоящия момент е забранена само продажбата на такива флакони на непълнолетни лица. Самата употреба би могло да се счита за нарушение на обществен ред, за което съответно може да вземе отношение по административен ред спрямо лицата, които го употребяват. Ще следите и за това? Разбира се. Както и съответно употребата на алкохол и всякакви други деяния, които са нетърпими за обществото, нарушават обществения ред. Каква връзка ще могат да осъществяват и как ще сигнализират патрулите на охранителните фирми, когато станат свидетели на екстремни ситуации пред самите учебни заведения? На всеки охранител ще бъде предоставена телефонни номера за незабавна и пряка връзка със съответното районно управление, както общинска полиция и общинска охрана, за бърза и незабавна реакция при констатиране на данни за извършено нарушение на обществен ред или престъпление. Ако има случаи, когато е застрашен живот или здраве на гражданин или ученик, веднага ще вземат необходимите мерки за предотвратяване на това деяние, като съответно законът част на охранителна дейност дава правомощие на служителите, на охранителите да употребяват физическа сила, помощни средства, дори да задържат лица в охранените от тях обекти. Тоест, те ще могат да извършват така наречения граждански арест. Да, граждански арест, по принцип, граждански арест всеки може да извърши, всеки гражданин на републиката. Това е регламентирано в наказателния кодекс. Така че
Тук акцентът е да се опази живота и здравето на гражданите. За извършването на това разставям предвид. Какъв ефект очаквате да даде този иновативен модел? Със сигурност ефектът ще е положителен, тъй като, както знаете, ние не разполагаме с неограничен ресурс и няма как да обезпечим абсолютно всички райони на учебните заведения. Идеята тук е проактивно да се действа и превантивно да не се допускат извършването на престъпни посегателства и нарушение на обществения ред. И сигналната функция от страна на охранителните фирми ще е много полезна за по-нататъчна работа на органите на МВР. Добре, благодаря ви. Полицията на крак, както виждате, и полицаи, и служители от частните охранителни фирми ще бдят за сигурността на децата през цялата учебна година на територията на Пловдив. Дай Боже, учебната година да е без инциденти. Благой Бекриев от Пловдив.